уж хвърляме мумбол. Много високо. Айде да видим. Истински. Ето хора, хвана го. 3 пъти ще стреля Симо. И аз 3 пъти. Не, ай 5 пъти. Ай 5 пъти. 3 пъти. И последен път. Добре. Майко. Майко, колата, майко. Дай, бе, не. Хора, сега съм аз. Хора, много не са видя, ама учил са как удари колата. Виж къде да стане, Окей, хора. Супер, хора. Сега сам да си го взема. Дай ми мумбала. Последен път. Дай ми мумбала. О, дай телефона! Хора, сега си го взема. Айде, мумбала, край с мумбала. От мен хора, чао.